На остров Мадейра сме и слизаме. Преживяхме бурното вълнение и сме щастливи, че вече сме на земя. За 4 човека питахме на пристанището. Ни казаха екскурзия 2-3 часа, 250 евро. Едно такси. Ktoś jeszcze z mojej grupy tutaj jesteście? Dobrze. Obrigada. Madeira. Que nice. No, somos 4. A 4. Es para 3 personas. Има две линии на автобус туристико, жълтата и червената. На жълтата е малко по-евтина, като предлагат 2 или 3 варианта, според къде искате и колко време имате да посетите. Жълтата започва от 19 евро, а пък червената от 24 евро. Най-икономичният вариант. Ние тръгваме пеша. Колко е красиво и чисто, много е приятно. Ето тук продават ботаническата градина и телерификото. Днес е неделя, има литургия. За зъби. И слоничка. Много яко. Карточка. Много в едно време. Цялата година ли е такова времето? Да. Сега е от студените дни. Дойде, ай.
Следваме програмата на ChatGPT. Да видим каква програма ни е направила за 4-часова пешеходна разходка. Ето тези са, трябва да ги ядем, са типичните за тук десерти за Португалия. Ама тук са типичните и тук ги правят. Isso é típico. Food. Хавли и потве. Хавли. Не искаш ли хавли ядение на промоция? Не искам хавлия. Ще да се порадвам, но не слушам. Как се казват? Пастел дената. И да ги има. Пастел дената. Вижте, сега аз бях яла в Порто, само че ми казаха, че да, вишната се казва. Тук са специално ги правят тези. Трябва непременно да ядем. Виж, кафе с пастел, само пастел 1,10. Кафе с пастел 1,80. До пастел дената. Само едното е 1,10, а пък с кафе 1,80. Ето тук трябва да ядем. Продължаваме тура с предоставени от ChatGPT. Да видим, ще останем ли доволни. Вижте какъв фризьорски салон. Аз на кравата ли да седна? Или на бъчвата? Ето спирката за ботаническата градина. 31 за ботаническата и 31 е за Телерифе. Къде ще го хванем? Тук се намираме. Къде свети? Пешеходното на земята е. А, да, свети в зелено. Може да преминем. Свети зелено лентата и след малко ще светне в червено. Тук е първата спирка на автобус 31. Оп. Автобус 31. Билета за автобуса е 2 евро, плати по брой. На гей са ми очилата, ама виж как са ми на... Няма ги китайци. Автобуса сме щастливи. Да, значи от мен да знаете, качете се първо на първата спирка на автобус 31 за ботаническата градина, защото се пълни хората, предполагам, от производци кораби и не спира на следващите спирки. Не правете нашата грешка, ние се качихме на втория. Виж какъв е прозрачен. Но тук преди малко минахме пеша. Щастливи в автобуса, продължаваме към ботаническата градина. Идва друг автобус.
Пеша не можеш да стигнеш жив. Всички португалци ли са? Пеша не може да отбие. Колко е тясно, как може да е двупосочно? Да. И сега какво? Колата ни чака нас. Това е като влакче на ужасите ми се струва. Ето този. Тук е малко по-широко. Тук е много тясно. Като Малфи. Не ми харесва такова тесничко. Малфи е така. Ето. Ах, и тук как спря. Спря на байра. Не ми харесва да живея на байра. Рей няма да иска да се разхожда. Да. Ще оплезе език. Виж колко е красиво. Ето го, корабчето. Много топличко е тук. Харесва ми климата. Не знам август как ще бъде, но за януари е перфектно. Видя ли полетечите как минаха между колата и автобуса? Не бих се рискувала живота. И при това, добре, мога да сляза, но как ще се кача? Като снемиш, картираш и пише 10 минути. Права ли да? Много басейн има вътре. Това е училището с басейн. Еха. Не, може някакъв спортен център. Начало център надолу. В Сицилия на Таурамина в бряг. 20 евро за двама. 10 евро е вход възрастен. Може би тук трябва да се сложа як. Накъде насам, там. Откъде да знаем. Ай, виж. Туалетно мисля, че Саш канапка. розите. Камелия хапонеса. Ще не попал Корея. Японска роза. Къде сте? Ехо! Идвам! Тук е страхотно, птичките пеят, страхотни цветя има, уникално. Страхотна е. Ботаническа градина. Къде сте? Загубих ви. Страхотно как птичките пеят. Чувате ли ги? Ето горе е птичката.
Ето го нашият кораб. Да. Добчука да... Разбудил много спокойно. Тук само звук да записваш на птички за аудиота ден. Добре, я че ти малко. Ето го лифта в далечината, го виждаме. Заслужава се да се посети. 1882 година е построена. Къде са? Чувам ги жабите. Ето я. Да не се вижда, ето там. Виж как се надува. Айде. Не загубихме ги. Загубихме част от другата група. Някъде чувам Милена, но... Ето така. Die Stufe, eine tiefe Stufe war ja. Дени, има ли банани? Дърваш до лабиринта. Има ли банани? Се качи ли да проверя дали има банани? Не, няма. А, има, виждаш ли там зелените? Ето ги, платанос. И аки тамбиен. Хора. Чакай да зумна. Отгладнях и си мисля за банани. Виж и там също. Чакам на опашка да снимам с бананите. Но трябва да изляза, аз няма откъде. Аз виждам ли се? Ама снимай с моето, че не се виждам. Да се виждам. Чакай да сама. Допче с банана ще снимам. Внимавай да не ги откъснеш, ще ти лепнат една глава. Една глава. Ще ми излязат скъпи бананите. А, това е черемоя.
Черемоя, Киро Черемоя. Кой ми е черемоя? Не знам, тази е много хубава за щитовидната жлеза. Дени, застани там до кашичката мини. Това къщичката на кой е? Кой живее там? На Хензел и Гретел. А, Кой чука? Добър сладка. както си. Една държиш едно такова нещо. А тук пак кръгово. В неделя на връщане автобусите са на 1 час. От това тръгнахме да търсим друг автобус. Най-близкия. Иначе много хора вървяха пеша, но байра нагоре е огромен. За слизането ни го даде 30 минути, но предпочитаме с автобуса да не си хъгнем краката. Ето 29. Намери си приятелче. Те се преварват. Тук сме на автобус 36, слязахме, защото е първия, който трябва да мине. Иначе малко по-нагоре имаше автобус 29 също. Но точно които ходят до ботаническата градина са номер 31. Когато чакате автобусна спирка, трябва да му махнете, иначе няма да спре. Също и въжи, ако искате да слезете, трябва да натиснете бутона стоп. Стоп, ако не натиснете, на някоя междинна спирка, където никой няма да слиза, няма да спре автобуса. Казахме с номер 36 с автобуса, имаше пряк път. И продължаваме нашата пешеходна разходка. Къде отиваме сега? Къде отиваме? Да картата. Отиваме на някаква забележителност, но не знаем на какво.
Европа. Виж така е по-интересно изненада. Да, нещо, което видяхме на картата. Туристическата. И друго. Има страхотна японска градина. Тя не се Само, казва че- японска, тя се казва тропическа градина. Тропическа. И в нея има японски къщи с японски растения, но се оказа доста по-далече и по-нависоко в планината. Така че някой следващ път ще я посетим. Днес няма да остане време. Да. Трябва да се сменят два автобуса, за да се стигне до там. Доколкото гледах, така че На мен ми Мадейра остава харесва. в списъка за бъдещи посещения. Да, на мен ми харесва винаги виж да бананите. оставя нещо, за да мога да се върна. Ай, вижте! Бананите! Страхотно! Оля! А, черемоя, ге гранде! Лятано за Канария. Виж бананите! Ето тези са на Норберто да покажеш. Това са Платанос. истински платанос. Платано, Не това, което той си е купи. де Канария. Банан. А виж това какво е? А това какво е? И това не е ли кактус? Кактус. А, драгон. Ама червения, жълтия? You also have a chervon, like not She's anymore. leaving now. She's living now. Yeah, she's still living. Only Te doy a probar Yeşil. да, името да Череша. Фамилията на Череши. Искаш ли да си вземем? Дай. Hello. Искаш ли да вземем такова? И quanto cuesta uno? 3,98. Дай да вземем. Да пробваме. Ich habe На Löffel 4 oder schneiden wir Melonen, essen wir Най-хубавата черемоя, която ядах е тази. We Страхотна, have много крема, с кремоса. Sut und regular Willy Sut. Y si quieres, yo paso por agua. Sí. Okay? In Mud, Thank you. the red. You want the Mud is that. Много интересно, но продавача разбра, че сме българи. По акцента каза, няма приятелка българка, но знае думи български. Думи на български. Много интересно. Това е най-вкусната черемоя. Не знам как е на български. Тук, на испански черемоя тук е нана и е най-вкусната, която съм яла до сега. Ето, 4 евро. И такова никой не знае. Това не знам Not so big, какво but е. this ¿Charas? No, no. No. ¿Alguna fruta más? Ya otra vez cuando venimos yo sé que de aquí son más deliciosas. Ay, qué bueno. the Qué fruit bueno. chicken. Благодаря. You want to try? Череши. In Portuguese, pitanga. Питанга. Pitanga. You Pitanga. said it correctly. Try one. It's sweet sour. Благодаря много. Благодаря много. Благодаря много. It's when I say благодаря, you say благодаря. Благодаря. Okay. Чао. Ciao. А, тук може да си купим семена. Има ли така? Чакай да прибера това. Как се слагат тези шапчици? Тази е по-хубава. А има и черни носийки. Чешмичката. С която търсим. Че подсъжда какво пеш? Това е нещо, за да търся.
знам да не е Rolls Royce, какво е? Това е тази на какво залагам? Is dat oké? Als zo staat het goed, oké, speaker. Да, всички снимат вратици и тук има. Олд Таун. В Стария град се намираме. Ето да видим тази къща с сините плочки. А, това е ресторант. Фадо. Пощенска кутия. Аз кученца. Виж, това са Рей, Йоро и баба. Всичките врати са нарисувани. Кем, Манда, Еми. Ми трябват ни хапчета за вертиго. Тук искам да разясня, че въпреки сме на земя, морската болест продължава. Влезем в затворено помещение, магазин, започва да ни става лошо, да ни се вие свят и бързо излизаме, т.е. навън се чувстваме Ги прекрасно. украсяват с... някой артист ги рисува. На закрито помещение не отново. Да, те ще много грозни тези врати, ако не са така изрисувани. Тук магазина. Къде влезем? Без това трябва да ги чакаме. Намерихме в магазина картички на всичките врати. Тази не сме я видяли. Например, Тази на Леля и хареса. да, тази видяхме. И малкия И тази принц. видяхме. Малкият принц не сме го видяли. Номер Къде ли е едно. номер едно? Тук явно има някаква рута, как е? Рута на вратите. Ще за Мадейра. Колко много врати има? Не сме ги видяли още всичките. Леля! Виж. Ела! Вратата ти. Има на Тук картичка. всичките врати. Да. Тази виж какво се означава. Специални цени за Коста Фортуна. Глупче.
Als je wakker bent, nog zo wel friet. Что с лестницы? А, ето е голата жена. Мгм. Връщаме се сутринта, където видяхме пастел де крема, е типично за Португалия. Аз мислех, че за Порто е типично, но и тук навсякъде го продават. Явно е типично за Португалия и ще седнем да пиеме кафенце с пастел де крема. Беше на промоция кафе с пастел де крема 1,80 евро. Супер, че във Варна едно кафе е повече от 2 евро. А тук кафенце еспресо с десертче по-евтиничко. Колко е скъпо да отидеш до България? 2300 България и Румъния предлагат. И то в слабия сезон. 27 септември до 6 октомври струва 2314 евро. Трябва да си богаташ, за да отидеш да посетиш България. Ето оферти за Коста Фортуна. Истанбул, Миконос, Хераклион, Родос, Санторини, Пиреус. Много е спокойно тук. Защото е януари. И е неделя. Нещо. Каквата сграда. Неделя би следвало да има повече хора да са излезли. Ох, ще се спъна.
ha girato e ha fatto un po' di soldi, economia, faceva parte politicamente. С автограф. Кристиано Роналдо е Карлос. Супер. Връщаме се към кораба, преди да сме изпуснали часа за тръгване. Порто де Фунчали. Доволни сме от нашата разходка. Дени, ти доволна ли си? Да, много. 15 000 крачки. Сме на време. Не трябва да тичаме. Да, Доста доволни. това е важно. За следващия път трябва да посетим ето тази тропическа градина. Страхотна е, но беше далеч и нямаше да успеем. Честни градини с японски стил. Но ще остане за следващия път. Няма как да се посетите. И вече се качваме на корабчето. Това е, нали? Да, доста. На друг няма да ни пуснат.